центъра на Беверли Хилс, отваряме шампанско. Върболица от фенове се снимаха с нас. Питаха, who's the singer? I said, where is the singer? Това е моето място. This is my place. Yeah. Манхатън и Беверли Хилс. Нищо друго не знам. Здрасти, и виж едно кафе, в което не бива да влизаме. Интелигенция. Здравейте. Hello, Dexter. Hello. Hello, nice to meet you. No, I'm Shishu Bakshishu. Taxi Mac Driver. The beat has, things I did for you. Where did 20 years ago is what they're doing tomorrow. Худела, където е снимам филма Pretty Woman. Pretty Woman. Walking down the street, Pretty Woman. Хубаво е ябълка, не съм ял. Не, да я открадам худела. Здравейте, секси! За шоуто на Слави, директно от LA. Аз съм Андречето Пулева. Вижте ми колко съм добре. Та спознавате ли аз кака? Вижте. Това сме двата секс символа на шоу-бизнеса. Приспах с един продуцент. Честно да си кажа, аз никак не исках да спя с него, макар не знам на английски как е голима главата. И за да не си мислите, че това е само декор, защото аз непрекъснато, нали, се съм на плейбек, сега ще ви заведя с чудния LA. Арич. Разчекнала съм се. Завиждате ли? Гледайте! Холивуд истинската белка! LA ще превзема! Пукайте се от тя, дрисли, мръсни! I'm too sexy for my shirt. Too sexy for my shirt. So sexy it hurts. I'm too sexy for Milan. Too sexy for Milan. New York and Japan.